Така, това е кошера, корпус, магазин, ханеманова решетка, магазин, корпус. Сега, малко ми е трудно да гледам, да отварям и да снимам, но ще се спре. Почваме пак от средата. Или не, да почнем от края, почнем по-лесно може би. Айде, този път заради модератора, по-точно модернизатора. Така. Още тук не е запечатали крайните рамки, не са ги запечатали, но се вижда. Тук навътре не са запечатали. Няма кой да ги чака. Така. Тоест път ще слоя на пауза. Пускаме малко и в средата да се види какво са изградили. И какво са запечатали. Не е много, тук е по-добре. Така, трудно ми е да работим и да снимаме наистина.